Това видео ще ви покаже как да запазите маршрут в Google Maps. Останете до края. За целта отидете в Google Maps, било то в приложението или през браузъра. Задайте маршрута, който желаете, така че нека вземем примерен маршрут. Отидете на маршрут и задайте това, например, като начална точка. Това е всичко по същество. Тук ще изберем това и ще сте готови да тръгнете. Уверете се, че сте избрали дали искате да пътувате пеша, с кола или с обществен транспорт в горния ъгъл. Ще го намерите точно тук, ако има повече от една опция. Например, ето така. Има опция с кола, пеша, с велосипед. Например, нека изберем нашите крака. И след това, както казах, уверете се, че натискате иконата на менюто с трите точки горе, ако сте на телефона си. Ако не сте на телефона, кликнете на "Изпрати към устройство", изпратете го на телефона си и изберете на кой телефон искате да го изпратите. Можете дори да го изпратите по имейл или чрез SMS. След това, в горния десен ъгъл ще видите добавяне на маршрут и ще сте готови да тръгнете. Друг начин е да споделите този линк и да го запазите на компютъра или таблета си, например, ако приложението не работи по някаква причина. Ето, това е всичко, приятели. Благодаря за гледането и довиждане.